Това е истината. Така. Небраска сенатор предлага закон, който да позволява на банките да, да стават криптокъстодити, които означават да къстати, които означават да можеш да учиш банката и кажеш, тук имам един биткоин, и вие да ме го държите, че съм по-спокоен. Така. Каква точно е новината? Предложения закон адресира проблема за големите банки в американските щати, които дискриминират, много се радвам, че тая дума пиши, дискриминират срещу бизнеси и частни лица, които използват крипто. Значи, буквално, някакви хора, които имат тяхно си мнение на тема крипто, има ли бъдеще, няма ли бъдеще, спират транзакции от и до криптоборс. Това за мен е неприемливо. Това е дискриминация буквално. Мисъл, как може аз, ако искам да изпратя пари до някой приятел, или ако искам аз да си купя от EMAC някакъв продукт, да няма проблеми, минава ми транзакцията. Но аз с моите собствени пари, ако искам да купя криптовалути и аз да си нося кръста, ако после тия криптовалути ударят нула, банката ми казва, пич, не може. Защо? Последно, може ли са парите или не? Аз мога ли да правя с тях, каквото искам или не? Това е просто дискриминация. Та. Бързата иновация на блокчейн, технологиите, дигитален леджер технологиите, включително бързо растящата тяхно използване на блокчейн технологията в виртуалните криптовалути и други дигитални асети. Такова. Принуждава много блокчейн новатори и потребители да нямат достъп до банковата сфера, което забавя development. Как е development на български? Ужас. Развиването на блокчейн услугите и продукти в по пазарите. Се говори по такъв начин в документа, който предлага промените по законите. Така. Много финансови институции в Небраска и като цяло из американските щати отказват да предлагат банкови услуги на блокчейн иноваторите и техните клиенти и също така отказват да приемат депозити, нали, във вид на пари в валутата на американските щати, което е доларът, американският долар. Отказват, нали, тези пари, когато някой е продал криптовалута или други дигитални асети. Значи това е лудница. Буквално е лудница. Като Райфайзен ми каза, ние ни приемаме крипторазплащания. И аз ги питах, ма да не би са ви пратили биткоини. Тя века, не евро. Аз казвам, значи отказвате евро. Буквално, отказват евро. Аз не им спращам зимбабвийски долари или какви са там. Ние им спращам от Венецуела техното песо. Това, което изпращам, е евро. И те ми отказват превода. Това, което, нали, този закон се пише, защото планира да предложи, нали, промени по законите, които да позволят на този дистрикт да стане финтек хъб. Много ще коментирам на тази тема точно какво си има предвид. Това е бъдещето, казва Флуд, такова момента на човека, да бъдем на върха на най-големите иновации в криптото. Мисля, че това би било добре за нас. Трябва да бъдем лидерите в финтека, ние в Норфолк, така се казва тази местност, имаме толкова голямо право да бъдем новият център на пазарите, както всяко едно друго място в щатите. С други думи, тия промени, които искат да направят в Небраска, са обвързани с това да привлекат всичките тези компании, които са в Intex. Малко ще мина оттам, както например всички са чували, няма как да има тук човек, който да не е чул за Silicon Valley. Всеки е чул за Silicon Valley. В Калифорния. Идеята е, че в Silicon Valley там, нали, са и Google, и Facebook, и не знам сколко, 1001 от тези такива големи tech giants, там са им headquarters. И там имат съответно, нали, значително голям брой и програмисти. Но интересното е, че последните 5 години в щатите много от тези големи компании, както и новоизгряващи звезди, идва ми на ум, как се казваше, Джо Роган, най-големият подкаст в света, Джо Роган, се премести в Тексас. Защо се премести в Тексас? Заради промените по законодателството там, за да плащат по-малко данъци.
И съответно една компания, като ти кажеш, искаш да платиш 40% данък в Калифорния или искаш да платиш 10% данък в Тексас, ма много набързо, децка на български, ще вдигнеш гълбите, ще събереш чоколата и ще се изместиш, защото ще платиш 30%. И в случая Небраска, това, което правят те, Небраска е щата в щатите, се опитва да привлече всички тия финтек компании да дойдат при тях. Според, и точно това искам да го коментирам, защото е много, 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 много важно, и докато читах статията през цялото време си го мислих, и ето тук то даже е написано, според, както е написано в 10-та промяна в Конституцията на Съединените американски щати, като Конституцията е най-главният закон, най-главният документ на щатите, Конституцията е всичко е последно да правиш, ако пива в... не нарушава Конституцията. И тя гласи следното, че законите на щатите, на отделните щати, на Небраска, на Калифорния, не знам с какво, могат да бъдат независими или дори да контрадиктват, с други думи, да бъдат в разрез с федералният закон. Това е много важно да се знае. Което какво означава? Много хора казват, нали, ами утре Тръмп, ако заяви, то Байден вече, банваме криптовалутите със закон, няма право никой да транзаква, хванем ли ви 15 години такова, затвор ще има за вас. Небраска има право да каже, ние, при нас е позволено криптовалутите и криптотранзакциите не биват наказвани със закон. Даже напротив, няма данъци за криптовалути. Те имат право това да го направят. Така че много хора си мислят, че Байден или Тръмп или не знам си кой може да наложи върху цялата държава, код той каже това се случва. Това да не ти е Чин Джен Пинг и Китай, това да не ти е Кум Йон Юнг и Северна Корея. Това е една модерна демокрация. Това не е диктатура. Това не ти е Батя Бойко. Къде държава, кога и какво става в България.